По идея на Ingenious Traffic. Музика: Мишел Бетели, Стефано Карара, Фабрицио Кастания, Маурицио Даниело. Режисьор: Ingenious Traffic. Зелено нашествие. Скъпи феи от Пиксивил, добре дошли на празника! И тази година заклинанието за закрила ще ни пази от всякакви външни опасности. Време е да почетем дървото на живота и да му благодарим. В него тече могъща енергия и искрица от нея сияе във всяка от вълшебните му сфери. Тази година още феи ще спечелят своята, като открият таланта си и го използват за добро. Карамел, Мартино и Аморе са последните, които спечелиха сферите си. Аз ще съм следващата нимфия. Пам? И аз имам талант. Мога да правя прекрасни неща с ножиците си. Ще ви покажа. Гледайте. Та-да! Страхотен талант, Пам! Можеш да развалиш всеки празник! Спокойно, Фиксит! Поими дък и се усмихни! Не бързай толкова да откриеш таланта си, Пам! Аморе стане фея, лекувайки любовните проблеми с еликсирите си. Карамел пък спечели сферата си със своите торти и знае как да прави хората щастливи. Горе главата, Пам, поне опита. Погледни и брат и Мартино. Той всъщност не знам какво точно прави, но е майстор на вкусните коктейли и е много забавен. И не устоим! Това също е талант. Всяка фея си има такъв. Ето феята на сапунените мехурчета. Феята на тиролския балет. Един танц! Феята на фойерверките. И феята на пърхота. На пърхота ли? Че кой иска пърхот? Да не мислиш, че това вътре е сняг! Знам, че е странно, но хората са луди по тях и то само благодарение на нея. Явно всички имат талант, освен мен. Гледай се в себе си и откри истинския си талант. Само така ще станеш магическа фея. Приятелите ни заслужават хубав подарък за празника. Елфически подарък! Ай, не го приема много добре. За нищо не ме бива. Не дей така. Още малко и ще разплачеш всичките ми клиенти. Не обичам тъжни лица в Молимо. Хайде, Пам, усмихни се! Избърши тези сълзи!
стигнахме! Знаете какво да правите! О, да! Да, сър Рекс. Само не знам защо. Събуди се, Флокси! Елфите мразят феите! Те са всичко, което ние няма да бъдем! Чисти, сресени! Не, мили, щедри и честни! И за да им го напомним, ще им развалим празника! Към вълшебното дърво! Тръгвам си! На кого му трябва фея без талант? Нищо не умея! Безполезна съм! Не се тревожете за мен, все едно не съществувам! Не се отчаивай! И аз не съм магическа фея, но съм щастлива! Цени това, което имаш. Никой не знае кога ще се разкрие талантът му. Ти си умна, момиче, това е важното. Какво мислиш? Убедихме ли те? Какво? Бягайте! Спасете го! Спасете го! Има ли някой вътре? Само! Него си имаме! Той ни е приятел! Повече от приятел! Той ни е зет! Братовчет! Син! А, тук няма никой! Касовият ни апарат! Хайде, сестро, това е работа за магически феи! Фейска сила! Фея на суперсилата! Фея на акробатиката! Защо магията ни не действа? Чакай, може би са гладни. Ако опитат тортите ми, ще станат по-дружелюбни. Една за теб! Една за теб, една за теб. Добре де, не са гладни. Отстъпление! Вървете при Аморе. Тя ще намери еликсир, който да спре чудовището. О, не! Отис, отвори вратата! Счата съм! Аморе, имаме проблем! Да! Пиксивил бе нападнат от доста злобни растения. Забелязах. Ще оправя всичко с един хубав отпускащ еликсир. Благодаря, Отис. Не искам да те пришпарвам, Аморе, но побързай! Изглежда доста нервни. Ще добавя малко люспи от ведрин. Синия буркан! Опитай! Гадни растения! Вече се ядосах! Сега ще ви укротя с успокояващата сила на вълшебната ми сфера! Фейска сила! Фея на чувствата! Защо не се получава? Явно днес цялата магия стъчкува. Избрала е много лош ден. Газман! Горкият аз! Разорен съм! Вие сте виновни! Газман Локет, направете нещо! Не ме гледайте така като грамнати! Хотел Пикси Плаза. Здравейте! Съжалявам, че не мога да ви прегърна, но съм малко заета. Глобявам те 50 фейски долара, Локет! Нещо влияе върху силата на вълшебните звери! Трябва да разберем откъде идват тези пипала. Това е по моята част. Нима си тръгваш без разрешение, Локет. Това ще ти струва половин надница, млада госпожице. И няколко кичура от буйната ти коса.
Ето ги, насам, момичета. Паживо! Пипалата идват от корените на дървото на живота. Крайно време е да ги прережем. Помощ там! Успях! Да! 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 Хей! Когато една фея използва таланта си за добро, дървото на живота й дава вълшебна сфера. Вълшебната сфера превръща феята в магическа фея. Феята на ножиците. Хей, има ли някой? Измъкнете ли от тук? Много смешен номер, Рекс! Сега приличате на добри момчета. Поздравления, Пам! Страхотна работа по живите плетове! Благодаря, но мога и по-добре. Доста си бърза и съзидателна с ножиците. Какво смяташ да правиш с новооткрития си талант? С най-бързите ножици в Пиксивил ще станеш кралица на градинарите! Изключено мисля да направя нещо по-специално. Ще си отворя фризьорски салон. С бърз и весел помощник. Сега ми трябват само клиенти. Ролите озвучиха артистите. Вилма Карталска, Светлана Смолева, Яна Огнянова, Мина Костова, Христо Димитров. Преводач Йосиф Йосифов. Тон режисьор Елена Трайкова. Режисьор на дублажа Анелия Шишкова.